Как се чувствам, мога да кажа само с една дума. Отвратително. Лагерът на червените, който вече е нашият лагер на жълтите, е много по-голям, много по-обширен, има много повече палми, има много повече кокоси. Обаче не е нашият лагер и много неприятно се чувствам тук. Как се процедира в една такава ситуация? Предполагам, че плюваме две леви ръце и почва. Търсиш мотивация. Да! Сървайвер започва на всеки един момент, бе. Всеки един момент Сървайвер започва. Ние дойдохме и сега се чурихме кой къде ще спи и в един момент всичко е изравнено с земята. И започнахме наново да градиме от нулата. Наново за кой ли път да правиме лагер. По-важно е да си направим под тук, да не истински подслон, защото отгоре няма място да живеем с тях. Червените, които преди живееха тук, не си направиха труда изобщо да ни приветстват тук на новото място, да ни обяснат кой къде е, какво може да прави, къде може да спи, дори не те заговарят. Единствените, които така ни обърнаха внимание, бяха Татяна и Снежана. Татяна каза, че може да спим до нея и Мария, пък Снежи веднага се зае с задачката да ни помогне с изграждането на тази спалня. Еми, какво ще кажете за новия кемп? Аз съм шок. Шок съм. Шок. Меко казвам шок. Аз ти знаеш как се чувстваме. Всеки си ходи на неговото. Ужасно. Пази си своето. Да, и ти се чувстваш като на гост. Ма ние ще си направиме нашо, така че няма проблеми. Е, сега Снежи тук ще помогне, събрала е някакви работи. Да, те аз ги бях събрала точно в деня, в който Благой ме изгони, да. Ще бях казала, е сега тук ще направя салчено, ще се пои, ще дуем, ще спиме на плажа, то ме изгони, обаче глед, върна ги се да. И те си тук сега, завещавам да ги обаче само на вас. Е, сега ще ги оправим, да. I've been counting up the changes. I've jumped a thousand pages since you came along. Единствено човек, който така наистина го чувствам близък, Жорката не е до мене и ми липсва естествено и то много. За съжаление отпадна вчера, но отпадна от тук. Отида на остров, не знам къде е отишъл. Надяваме се, че ще се справи с всичко. Естествено, че ми липсва. И ми е скучно без него.